В Ние Павлета Джон, мениджър хотел в Мюнхен, от 23 години успешно реализирана в Германия. Слънце, Меркурий и Херон в съзвездието Овен в 10-ти дом. Юпитер в съзвездието Стрелец в 6-ти дом. Съзвездието Риби е най-високо поставеното. Умът осмисля успехите и провалите, воден от духа, който търси признание. Щастието и късметът са далеч зад граница. От март 2023 година учителят Сатурн те учи на себеуважение повече от всякога. Защо живееш в Германия? Заминаването ми за Германия като че ли се подреди от само себе си. Това беше едно писмо, което пристигна от Бюрото по труда, където аз бях кандидатствала за работа в Германия още като студентка. И това писмо ме намери в труден период за мен, когато аз бях на 29 години, въпреки че вече не живеех на този адрес. Така че аз се явих на едно интервю за работа, което беше пред немски работодатели в Бюрото по труда в Варна. И там, по стечение на обстоятелствата, получих договор за работа на рецепция в хотел и така заминах за Германия с идеята да остана 6 месеца. Защо живея в Германия защото на мен ми харесва дисциплината в тази държава. В тази държава има ред, който на мен ми резонира и тук усещам една реализация, която оценява моите достоинства като специалист и това ме кара да се чувствам спокойна. Как успяваш да мотивираш другите да те следват? Аз мисля, че притежавам един детски ентусиазъм в себе си и нестихващ оптимизъм. Това са качествата, с които най-често мотивирам хората около себе си и най-вече моята енергия, с която винаги мога да завладея хората около мен, да вършат нещата, които в момента трябва да се предприемат. Трябва не е хубава думичка, опитвам се да не я ползвам често, но най-вече моят ентусиазъм. С моят ентусиазъм аз мога да запаля пламъка в хората около мен. И това, мисля, че е начинът, по който аз ги мотивирам. Кога признаваш, че си сгрешила? Според мен, признаването на грешките е едно много силно качество. Това не ми се отдаваше, когато бях млада и не успявах да признавам с лекота своите грешки, защото първата и естествена реакция при мен беше да се боря с глава, до щупване на главата, за да успея да постигна това, което не мога да постигна. Но с времето разбрах, че мога да призная, да, това направих неправилно, съжалявам. Трябваха ми много години, докато стигна до тази мъдрост. Сега вече, след 50 годишна възраст, мога да си призная, като открито кажа, това наистина не го мога. Преди да достигна този етап в живота си, аз се борих наистина, но с времето успях да преодолея тази потребност в себе си на борбата. Какво ново научи за себе си през последната година? През последната година смених отново професионалното си направление и се върнах в, така да се каже, зоната на моят комфорт. Занимавам се точно с това, което съм учила, но същевременно ми се даде възможността да управлявам много хора, които са мои пряко подчинени. И по този начин аз наистина изживявам своето слънце и задоволявам потребностите на моето овенско слънце. И това, което научих е, че възможността да управлявам други хора ме кара да се чувствам пълноценна, удовлетворена и това, че аз мога да помагам на хората, управлявайки ги и водейки ги, поемайки инициативата в свои ръце, ме прави щастлива. Къде криеш болката и разочарованието? Болката и разочарованието крия дълбоко в себе си.
но също така умея да ги споделям с най-близките хора около мен и най-вече да освобождавам тази болка, когато правя неща, които задоволяват душата ми, като например пея и танцувам, когато съм сама. С годините се научих, че когато задържам болката в мен, това не ми е добре. Така че намирам начин и сила да изказвам нещата, които не ми харесват, които ме потискат в директна реч с хората, които са свързани с тази болка. Най-вече да се занимавам с неща, които наистина радват моята душа, за да мога да разтоваря натрупаното напрежение. Но мисля, че аз вече не нося и не трупам, не събирам разочарования в себе си. Благодарим ти за гостуването, желаем ти любов и светлина. Благодаря от сърце за поканата. За мен беше прекрасно да отговоря на вашите въпроси. Открих нови неща за себе си и много ви благодаря. Желая и на вас любов и светлина.